Това е най-добрият ударостойчив телефон с два екрана Ulefone Armor 30 Pro. Батерията му е 12800 мАч и издържа с дни наред. Под капака е с 4 ядрен Dimensity 7300X процесор, подкрепен от 16 ГБ RAM плюс 16 ГБ виртуална RAM и 512 ГБ памет. Може да се разшири до 2 терабайта. Поддържа 66 W бързо зареждане и адаптерът е включен в комплекта. Този телефон има два екрана. 6,95 инча 120 Hz плюс 3,4 инча заден за бързи действия без отключване. Няма как да не споменем и камерите. 32 мегапикселова предна, 50 мегапикселова главна и забележете 64 мегапикселова инфрачервена нощна камера. Тежи цели 509 грама. Ударостойчив, прахоустойчив и водоустойчив. Има сертификатите IP68, IP69K и военен сертификат. Екраните са Gorilla Glass 5. Има силен 118 дБ високоговорител с LED Halo ефект, iAirport и 3,5 мм жак за слушалки. Това устройство е за хора с тежка работа и активен начин на живот. Вече е наличен в България в Green Mobile, единственият оторизиран представител на Ulefone в България. А вие бихте ли си взели такъв модел телефон? Напишете в коментарите и не забравяйте да ни последвате за още интересни видеа.